Това е често задаван въпрос. Страданията след злополуки може да имат сериозни последствия за вас и вашето семейство. Когато работим по ваш иск, ние ще се уверим, че получавате достатъчно обезщетения, което включва следните три аспекта. Първо, вие взимате сумата за болките и страданията, които са ви причинени, която се определя от медицински експерт, на който ние ви пращаме. Второ е сумата за пропуснати разходи или бъдещата загуба на доходи, ако нараняването е сериозно и трябва да вземете болнични или не може да се върнете на работа. Трето, ако имате нужда, взимаме също така и сума за частно медицинско лечение и рехабилитация, които ще ви помогнат да възстановите възможно най-бързо вашето здраве, както и сума за всички разходи, възникнали във връзката с инцидента, като разходите за пътуване или разходите за лекарства. Когато правите иск за телесна повреда, вашият адвокат ще изиска информация, която се установява деталите за вашия случай. Тази информация може да бъде детайли за происшествието, кога и къде се е случило, медицинската диагноза за контузията, плюс всяко лечение, което е предписано, както и подробности за свидетели и тяхните контакти. Също така са важни доказателствата за претърпяни загуба на доходи, ако има такива, и данни за всички финансови разходи, възникнали в резултат на инцидента. Thank you.